Браво, моето момче. Айде, плувай, плувай, моето момче, плувай. Браво. Чак. Айде, оп. Браво, момче. Айде, айде пак, давай. Браво, момче, браво. Браво. Ей, браво, момче. Чак, ела тук. Ела тук. Опа. Айде, оп. Давай. Опа, браво, момче. Айде. Браво, давай, давай. Давай. Ела тук. Айде, скачай. Браво. Браво, момче. Ела тук. Браво. Давай, давай, давай. Айде, давай. Браво. Браво, плувай.